Хващай се за косата, за мен не се отнася. Подай главата си напред, после дай я ти назад. Наведи я пак напред, разтърси я, хей така. Играта хоки-коки, да играем с вас сега. Тя е най-любимата игра. Въртиме се! О-о, хоки-коки-коки. О-о, хоки-коки-коки. О-о, хоки-коки-коки. Чули, не разбрали, това е нашата игра. Тя е нашата игра. Оле! Аплодисменти за децата, аплодисменти! Между другото, тези, които искат от вас, елате да рисуваме, елате да правим анимация, комикси, имаме ателие моден дизайн, музика, каквото ви дойде на ум, заповядайте при уния шатри и след малко музика ще започнем нашите изпълнения. Детето да му е добре на детето, а не няма задушение. Да. По-скоро искам точно, нали? Значи, специални костюмите. Така, едните неща, които правят са шалчата Ами, но кажи на майка, че да дойде потом. Мамо!
За тези 2 месеца не сме научили много в областта на театралното изкуство, но научихме как се правят етюди и сега някои от тях ще ви покажат това, което са научили. Аз ще ги коментирам, тъй като етюдите са без звук и е много възможно някои от вас да не разберат какво точно се случва на съответния етюд. Пръв на сцената ще излезе Наско и той ще изиграе един много труден етюд, който се нарича Болната козичка. Тя е много болна. Едното й краче я боли, нали? Покажи кое. Дигни си това краче. Ето това. Дясното краче я боли. И затова се подпира на едно столче. Ох, горката козичка. А по какво се познава, че е козичка? Я да чуем. Не. Добре. И сега какво ще правим с това болно краче? Искаш да седнеш на стол ли, козичке? Кажи. Аз ще го заболи корем, ще го седне на стола. А той яде храна, извинявайте. Това било хранилката ви, така ли, козичке? Да. Добре, и аз ще. Да не ви се подуе корем от много храна или вие после преживяте. Корема ли ви заболя сега? Вие сте една много болна козичка и сте голям куцус явно. Уважаеми зрители, това е Иван, който във филма Под прикритие изигра сина на куката и го убиха жестоко в не знам си коя серия. За него голямо съжаление, защото той искал да играе до края на сериала, но жестоките убийци го застреляха. Добре, започваме етюда Цигулката. Цигулката или пък цигуларя? Цигуларя. Цигуларя последно. Ето ви микрофона, млади господине. Не, ти трябва да го... Аз трябва да държа микрофона, аз да не съм ви слуга, бе. Така, първо излизате и се покланяте на публиката, спъвате се и се пребивате. Взимате цигулката и лъка и започвате да свирите. Струната ли се скъса или си откупна косъм от ръката? Не разбрах. Скъсала се една струна, драги зрители. Явно сложи нова. Уважаеми зрители, цигулката беше струшена. Не само една струна, всичките се скъсаха. Кажи сега, кое ще бъде стихотворението? За надеждата. Искаш ли ти да си държиш микрофона с 2 ръце близо до устата и да кажеш? Да. Стихотворението за надеждата. Ако можех да имам едно магазинче с 2 полички, бих подавал, познайте какво, надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас, всеки тярва надежда да има. И на всеки бих давал аз, колкото тярва за 3. А на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори цялата своя надежда. Браво, браво! А сега с другите таланти предлагам тая песничка да я изпееме. Знаете ли мелодията? Ако можех да имам едно магазинче с 2 полички, бих продавал, познайте какво, надежда, надежда за всички. Вие трябва да кажете стихотворение. Аз съм българче и силна майка ме не родила, с хубавости блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Една количка пълна с круасани, може би ще има и моркови.